за списъка с позволените имена в Унгария. Така че, ако ви е интересно да чуете как, например, звучи само унгарско, а именно хармония на гласните, ще поговоря също и. Здравейте, мили хора, и добре дошли отново в канала ми. Ако сте нови тук, представям се набързо. Казвам се Деница, българка, която живее в Унгария вече 10 години. В днешното видео ще си говорим за собствените имена в Унгария, тъй като тяхната структура е напълно различна от имената, които имаме в България. Освен това, начинът, по който се избират имена за децата в Унгария също е доста по-различен от това, което имаме в България. Към края на видеото мисля да сравня и няколко имена, които ние имаме на български, но те съществуват и на унгарски, но звучат по съвсем различен начин. Така че, ако ви е интересно да чуете как, например, звучи Иван или Георги на унгарски, останете до края на това видео. Надявам се да ви бъде интересно. На първо място започвам с структурата на имената. Това е една културна разлика между това, което имаме в България и това, което съществува в Унгария, тъй като в Унгария хората имат само две имена. Това е собственото име и фамилията. И ето тук идва интересната част, тъй като в Унгария, за разлика от много други места, имената са с обърнат ред. Например, ако вие се казвате Иван Иванов и отидете до държавната администрация да заправите свои документи или се запознавате с някого за първи път, тогава вие ще се представите като Иванов Иван. Това е нещо напълно нормално в администрацията, в официални ситуации, в които изпадате, при запознанство с нови хора, дори в училищата, тъй като, например, когато се подреждат учениците по номера в класа, да речем от номер 1 до номер 30, тогава се взима предвид не първата буквичка на собственото име, а именно буквата от фамилното име. В България системата е доста по-различна, тъй като в България имаме три имена, а именно имаме собствено име, имаме бащино име, имаме и фамилно име. Това е нещо доста интересно, тъй като ако сте българин, който отиде да оправя свои документи, да се регистрира официално в Унгария като чужденец, тогава ще забележите, че всъщност дори в администрацията, в системата нямат място, в което да впишат бащиното ви име. То ще бъде част или от собственото ви име, или от фамилията ви, тъй като просто хората нямат къде да го сложат. Втората точка, която ще засегна при темата с имената в Унгария, е именно хармонията на гласните. Този термин е нещо изключително уникално и типично само единствено за унгарски език и сега накратко ще се опитам да обясня какво означава точно. В унгарският език има общо 14 гласни звука, които са разделени на две групи. Имаме отворени, имаме и затворени гласни. Правилото, което се следва при тази хармония на гласните, е, че една дума или име трябва да съдържа основно или само отворени, или само затворени гласни, за да може, когато произнесем самата дума, тя да звучи хармонично и да се чува, да бъде като нещо като музика за ушите, например. Това защо е важно за имената? Защото всъщност, когато родители избират имена за своите деца, тогава много стриктно се следва правилото за тази хармония, тъй като, както вече споменах, на унгарски винаги, когато се представяме, казваме своето фамилно и след това собствено име. Тоест, нашето собствено име трябва хармонично да съвпада добре с фамилията, която има. Дали просто трябва да звучи някакси естествено. Така че, докато в България, например, избирането на име до някъде би могло
да бъде свързано с, например, с семейна традиция, тъй като някоя баба или някой дядо може и би се зарадвал детенцето да носи, нали, неговото име. Тук в Унгария също е възможно, но основно хората ще се придържат към тази хармония на гласните. Третата точка, която съм подбрала за днешното видео, е списък с одобрените имена, който съществува в Унгария. Това е друга огромна разлика между България и Унгария, тъй като Унгария разполага със свой списък с одобрени имена, които могат да бъдат давани на бебенца, общо взето, в семейството. Тези имена в списъка са официално одобрени, те са съобразени с унгарския правопис и с пола на детето. Ако, примерно, вие искате да дадете име на детето си, което не съществува в този одобрен списък, има процедура, където може да кандидатствате за одобрение и съответно група от лингвисти ще преценят дали това име може да бъде добавено в списъка или не. Това наистина е огромна разлика с това, което имаме в България, тъй като смятам, че в България родителите са доста по-свободни при избора на имена за децата си. Последната точка на това видео ще бъде свързана с 5 имена, които съм подбрала, които съществуват както на български, така и на унгарски, но звучат по коренно различен начин. Първото име, което съм избрала в списъка, е името Александър, което на унгарски е Шандор. Второто име е името Стефан, което на унгарски звучи като Иштван. Следва Никола, който на унгарски е Миклош. Идва и Иван, който на унгарски е Янош. И на последно място едно класическо име Георги, което на унгарски звучи като Дьорди. Всички тези имена имат еднакъв корен, еднаква история, еднакви религиозни корени също така, ако мога да го нарека по този начин, но звучат напълно различно спрямо различния език. Ами това бяха нещата, които исках да споделя с вас в днешното видео, свързано с имената в Унгария, собствените имена в Унгария. Определено животът ми като чужденка тук в Унгария ме научи колко съществени разлики може да има не само чисто културно между различните народи и хора, но и като цяло в нещо толкова малко и естествено, като собственото ти име. Ще ми бъде интересно да оставите в коментар нещо свързано по темата, може би ситуации, в които сте изпадали, странни имена, които сте чували. Може да си направим един списък на най-странните имена, които някога сте чували някъде по света, независимо дали живеете в България или някъде другаде по света. Ще ми бъде интересно да чуя коментарите ви, а и не само по темата. Ако по една или друга причина искате да напишете каквото и да било, направете го в коментарите. Може също да се абонирате за канала ми. Това е нещо напълно безплатно, така че може да натиснете бутончето Subscribe. Благодаря ви, че бяхте тук и че изгледахте това видео до края. Пожелавам ви хубав ден и до следващия път. Чао!